Извинете! Няма извинете! Забележка! Няма! Сядай си веднага! О, добре бе, господине! Стани прав да се поздравим! Добре, господине! Седнете веднага преди да съм ви записал забележки. Ти, знаеш ли нещо? Знам таблицата си умруц. Ей! Двойка! Знам таблицата си умруци. Тройка! Still, now sit down. Диана, where is that from? Знам, English си умруци. Двойка! Двойка ли? Да. What the fuck? Четвърка, за дето псуваш. Сега Айде, господине, не знам нищо, пишете ми тройка по ново. двойка. Ти